Нека така. И добре, сега когато ни на фулскрин, вече може да се насладим на геймплея. Само малко да се влучат FPS-ите. Така. Първоначално малко лаги. Така. Целта в днешния клип ще бъде, след като приключа тази мисия, само да си настроя таймер на телефонът. То посчитам също така колко време. Тук е 20 минути. Толкова. За приключване на цялата мисия, на тия мисии и... какво беше? Да, след като се приберем в дома, би трябвало вече мисиите ни сами да идват и ние може да си ги избираме. Макар че едно от хубавото на тези игри е, че всичко се развива на мига. В смисъл, буквално ти не трябва да търсиш мисията, а то вече се е развило това. В смисъл, ти не можеш да си избираш мисията, за тя ти е избрана. Това е Oscorp. Вие предполагам го знаете. И да. Проблемът беше на единицата, че Oscorp изобщо не прилича на оригиналния, който е този Oscorp. Сега виждате, това е оригиналния Oscorp. Да, докато миналия Oscorp изобщо не приличаше на оригиналния. Но когато почва поредицата на играта, на двойката, да не си помислите нещо, ще бъде яко. Да, за жалост това става. Но... сега така ще бъдем. Хората малко ще ни намразят. Но ще ги минавам, това е целта на цяла играта. Така. В момента, според моите скромнички изчисления, си ходиме. В смисъл, отиваме в нас да говорим с Лейла Мей. Знам какво става, принципно да си сложа костюма. Може би ще бъде след руснаците. Защото има едни руснаци, доколкото си спомням. И смисъл, има едни руснаци, с които трябва да се бием. Така. Няма бъде като в миналия клип. Миналия клип беше 360 FP. 360p беше цялото качество, което изобщо не е хубаво и много съжалявам за това. Сега в момента ще се постарая качеството на клипа да бъде по-високо, защото увеличиха това. Не е на 1080. Поради простата причина, защото компютърът ми не поддържа още 1080p. И да. При го направя. Така. Нека да разгледаме костюмите. Аз ги знам. Това е оригиналният костюм, който най-много ме кефи. Това е костюма от едно. Това ни е първия костюм, който ни беше. Ето, филм 2012. Да, това е принцип си от Spider-Man. Това е First. Това от 1990, който няма нищо общо с оригиналния от 1999, от 2000. Да, това е от 1999. От 1990, което знаете кой е. Има един, който е от 2099, но се там. Това е да Iron Spider-Man, който се спада малко оригинален. Като оригиналният Iron Spider-Man от всички. Знаете го, няма да се влизам в история. И да. Ще бъда стой, аз с кой костюм съм. С кой костюм съм? С този костюм искам да бъда. Вот, аз тогава ще си го виждам.
По принцип би трябвало изобщо да не си го виждам костюма. Стойте. Ще мина от тук. Да разгледам кухнята. Ще да се насема отгледам. Яко е. Яка кухня. Добре. Само един въпрос. Само един въпрос към вас. Искам да напишете долу в коментарите какво мислите. Не какво мислите, как е точно, защото не знам, не искам да си развалим историята. Има ли разлика? Когато мина от първата врата или от втората, където аз минах в видеото. Защото ако има, може би пак ще си го пусна и затова. Питам. Не, брата, това е ЦК. СК. Няма как никой да не го е видял. Daily Bugle News Network. Я го проверим. Искате ли други епизод? Сега ще се случи върху геймплея. Дори моя его. Едва ли има такова Daily Bugle Network нещо си, вече го забравих. Аз съм Спидерман. It's his dad, I am a bad person. Защо сме престъпници? Do you feel better? So, you feel better? My husband's still gone. I think that'll hurt forever. You said you thought maybe you could... Аз тия знам тая как издържа, бе, божечко. Тя как изобщо не е психиасала. Карче... Това във филма, между другото, Спайдерман 2. Край е много тъжен, защото най-накрая Гуен умира. И няма да ви разгледам какво става. Вижте си го. You're relieved a bad man can't hurt anyone else. That's different. You're glad a murderer was brought to justice. There's nothing wrong with that. I know. It's just, Part of you wishes you're the one who did the bringing to justice? Yeah. Това пък как стане... Моля само да ми обясните. That's not what Ben would have wanted. He Това... wanted you to work hard, graduate, Ако е go to така, college, all the както things тя you казва, did. Wherever he is, в he's смисъл, very proud of you, and so am I. загубила съпруга си. Той изобщо някой знае ли как точно беше станало това? Защото той беше прострелял, той го беше прострелял, но всъщност то не беше станало изобщо така. Което е странно. Той ми е интересно. It's not as if you had any control over that. What could you have done? Имаме нов епизод ми. Чо. You heard Whitney Chang. Some people are grateful to the Carnage Killer. Carnage Killer. CK. Въй, аз какво си мисля? CK, айде. Добре, аз ще гледам през прозореца. Това тук са ни мисиите. Това си го спомням. Абе, тук юли ли сме? Ще не сме юни, бе. Ами това са мисиите, които сме минали. 7% от играта. Та последната мисия е най-трудна. С Веном, предполагам, трябва да е. Не. Едва ли е с Веном? Предполагаме с... Доктор Октопус може да е. Не, в филма нямаше Доктор Октопус. Но пък и нямаше и Веном. Един приятел ми беше казал, че в Spider-Man 2 имам Веном. В смисъл, не знам това коя мисия трябва да се падне, но според мен е в крайната. Може би ще бъде в крайната битка. Защото те бяхме заловили убиеца. То беше наблизо, то беше
преди не толкова много време. Бяха завили убиеца и той мутира в Веном в Оскорб, затвор някакъв. Смисъл, Оскорб, what the fuck? В смисъл, по-скоро what? Така дадени никой някакви точки. Чакай бе, какво not this time бе? Добре бе, чеки бе, лаце. Имаме 1800 точки и ще изхъба за буст. Да, ето за това ви говорех, за това умение. Също така ще трябва да направя това. И това. За цял тия трябва. Уау! Остава бе там бе. Това е странно. А какво става така и не мога да разбера? Аре, хвани се! You suck! Дай, ате. What? Ой, обърках страните, sorry, Мале. Тук винаги е хитрост. Понеже съм заслепена, така правя с тъто и пускам спайдър сенца и мога виждам какво става. Чакай, вземем ми оръжието. Ей, юсък. Там още има оръжие, не ми харесва. Я ми дай оръжието, бе. Мале, това взема вън. Така, то след като го убивам. Не е тук. Мисля, че е това тук. Не съм сигурен. Или е това тук. Последните две не са те, сигурен съм. Защото искам... Едни 3000 точки ми трябват общо. За подобряване на това. За подобряване там на редниците. Как да го направя? Като етап. Той е долу. Айде ще го направя. Не ми да. Като съм хубаво това. Шакара! Не искам. Не искам. Еле. Така мъкваме. Мали. Чакай, не знам какво имам. Коте, 251 точки мияхте. Много благодарим на мама, на тати, на всички ти ги благодарим. Много сте мили. Аз съм и милица гладнишкела. Русин тък. Това са руснаци. Така ще спре. Да. Винаги така спира. Чакай. В смисъл, това е супер смешно, защото аз така мога да направя, то буквално някакво спира. Що ще трябваше да го правя? Искам да видя насъм какво е. Просто ми е интересно, защото сега не съм идвал насъм.
също явно. Просто да, просто път е... те са няколко различни пътя. Аз са колко неща намирам, а даже не знаех, че ги има. Малко е странно бутона се сръда да се изкачиш. Карай. И добре. Поради една причина, след тая мисля ще трябва да приключим клипа. Лесен избор, бе. Лесен да ми държи. Мисъл. Electric Engine. Аха, Денис Бед. Така. Ще чакаме малко, защото то скоро може би ще тръгне да ги пребива. И да, се спуснем така надолу. Целта ми е просто да го направя стел, защото мисля, че даше повече точки и затова. Не е много стелта. Се прави. Такива са тъпи катапири. И от тук може да се мине. Сега гледайте като попая спайдер. Аре, че оставам аз на пръсти. Оф, кай. Кеф шамара му запих. Принцип ще справи нещо от това. Добре, това е много странно. Добре, сега, защо само... защо само да освобода Макс? Добре, а защо само Макс да освобода? Смисъл... You're Mr. Spider-Man. Just Spider-Man. Mr. Spider-Man was my father. What's your name? Max. Само Спайдърмен, а мистер Спайдърмен беше моя баща. Да, беше моя баща. Къде ще ходим? Ебате, това ми трябва скриншот, това е... С кой бутон ми беше скриншот? F11 има скриншот. Просто беше супер яко. Тутуру, 500 пе. Партнер! Гледаме, ще съм изтървал. Enter the container. Чекай. Воу! Значи не знам какво ми искаш да дадем. Добре. Дай ли го снимам? Така, направихме една пластичица и да си ходим. Това ми беше това.
викал скъп, защото слизаме долу и всичко може да взриви всеки момент. Защото той това каза, бе, че реактора е бил претоварен и трябва да го охлада. И да. Окей. Тук е 4 минутки. О, Лем, Реал Мега. Добре. Сега щом слезваме. Важни са, защото ти дадат точки за апгрейд. Fuck you. Яба, как залепнах тук, бе? За. Ето тук трябва да сме. Yes. Това е супер яко е. Не! Това е малко като монстър. Мисъл... Добре, като да 250 точки, това е доста. Се говоря, че оферта. Абе, това ще се взриви всеки момент. Аз тук стоя и се събирам. Това пак какво прави? Яба, то се взриви, бе. Пак са влиза вътре. Мали. Я слиза. А тъй, готови сме. Са идват руснаците. Да, ето температурата е нормална. Security level. Смисъл... Аре. Да има тръшен бон. Ей, русиците идват, бич! Вземи си. Чувствам се като Shadow. Ку-ку. Ева, бе. Ще подържиш за малко. Яба, той русици пълно, бе. Знаеш кой? Тук не се прави с тията, че много лесно да те пребие. То това мина през него, то стои и си гледа. Абе, като дигам левел в такъв случай. Дай да пребия всичките. Да, аре ги пребия всичките, да, аре. Хайде. Това не ми беше хрумнало. Да ги пребия всичките. Да, това е доста добре идея, защото дигам лево така. Да, бе, така дигам лево и пребивам всичките, дигам макс лево вече в началото. А то това за кого го спомням? За бой! За кого? Лаша за... И тъй като са паднали. Айде, там са. В смисъл, да, това е доста добра идея. Не ми се прицелвай. Мали, как те усетих. Само как те усетих. Мисля, така как ги прибия всичките, не би трябвало да останат. Малям те долу пълно, бе. Дай ги почвам още от сега тогава. Ма то даде какво е мало. Чакай, че не съм сигурен.
Я ба, то падна ли е? А, не, его тук е, като се телепортирах. Дигнахме си от Лео, смисъл... Лео на костюма, Лео 3. Да, Лео на костюма, Лео 3. Лойк. Освен тия тук има. Дай тя. Хвам пари като такъв престъпник. Предполагам. Къде сте? Кой е хаос блокички? Виждам. Виснекс. Окей, Видео си мети. Айде, взима я. Дигнахме. Сме дигнали, а ги оприхме. Върти! Няма да стреляш. Ате. Ела, кот. То път ти избил с бухалка. Ате на този. Ги пара, не за друг. Върти. Няма тук има такова. Така ще ги събираме. Мали, толкова гъбили. Така, оправихме ги. Ще дойде тук просто да го обера това, защото знам, че има. Не съм идвал, просто знам. My turn. Fuck you. Дай си минавам. Как си? Нека остана. Тук те знам. И сега много спокойно мога да си извърша всичко. Защото тия хем в началото са лесни и по-добре сега дигам левел. Тук пак има за това. Това ми е тактика. Поне тия са лесни, по-добре сега да дигам бързо левела да го дигна и тогава нещо тогава да първо започвам да се получа. Ама то тук не само това има, бе. Здрасти, как си? Мозък, че гледай къв си. Гледай къв съм дебел, бе. И сега само ще го разгледам да видам. Закроище. Не бил съм закроището. Горе съм скачал. Добре. Кое е друго? Тук има медали. С това 3 и още едно 4. Не знам къде се чуят този гърмеж. Убих всичките да. Не знам откъде се чуят този гърмеж, че ги убих всичките. О, ка ста, бе, Ермен? Дойде пак. Какво стана, бе? Ти какво взе, бе, Ермен? И какво сега трябва да правя? Не съм скипвал нищо. Нървен, какво правиш? Уау, то удра здравичко. Не толкова здравичко. Мали. Имаш късмет. Няма умреш толкова скоро. Пак ще умреш скоро, да няма умреш чак толкова скоро. Мали, така се играе тая игра. Добре. Това се отвори и аз това го пребих.
Какво правиш? Мали, ама то гълъб, бе. Чеки, бе, то ти откъде ще ми дойдеш? Гледай са. Той мета, аз ти правим, нали? Виждате? То типа се премести. Аз тък му да свалим, ти се премести. Здрасти. Как си? Ой, много лошо биеш, бе. Шок, шок! Накосам. Остана с камерата, бе. Казах ти, че ще те пребия скоро, бе, но ти не ми вярваш. Падай, бе. То ти веднъж, то ти не ме успя да отсеш, ти два пъти му удари просто. Опа, грешен бутон. Сега ще то правя. Аз просто грешните бутони цъкам и за това. Аз W, десенто, лев и тъй. Ми... Атай. Добре, ко знаеш за русийците само това? Ко знаеш за русийците? Какво търси в Оскар, предполагам оръжие, да? Лая криминал скер, защо си такъв криминален, защо си криминално страховит? Скерт, в смисъл, защо си такъв престъпно страшен? Или защо си оплашен нещо? Те ми about Russian. И то това да ми каже, и то. Аз го знам. Тъй, че... То търси оръжия в Оскар Пази казва, защото той е очевидно, да е. И аз съм го изслушал, да и той предпълно вие. Окей. Ами добре, минахме го. Какво ново мени ни отключихме? Да, това са шибените бластери. Мога в принцип да си го позволя да ги направя мощни, но не. Може би следващото, което ще отключа е ето това. Да, задължително ще бъде това. И още какво? Нека да го видим и клипа ще приключва. Здрасти, хей. Аз съм Питър Паркър. Венчър. Това не беше Венчър. Wilson Fisk. Но си дебел, бе, нама ли кебабчетата? Are doing a fine job with limit. Денят на преследвача, убиеца, както искате го наречете. И да. Нека да видим, ако още нещо ти... Не знам. Ако още нещо стане, предполагам, защото имам време. 2 часа още имам. Може би ще снимам още един епизод и този ще го кача сега. И да. Не искам клипът да бъде прекалено дълъг, защото си губим времето така. И окей, ами... Да видим какво стане. Ето, левелъпнахме. Защо?
принцип тук не всеки левел, но понеже аз ги пребрих и дигнах левел. Вече, в смисъл, чакай. Това не беше ли по-късно? Така, и сега имаме такива... Така, имаме това. Претам са трябва да ги изпълним, но това ще го направим в следващия епизод, хора. Затова аз бях Веско Веселинов и ще се видим до другия епизод. Чао!